Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Shit. В началото небрежно времето беше тежко, без да се напрягам, правя се доста лежбо. Злато цайси, часовници и ланци, очите ми китайски следват всички правилни знаци. Да се знаете, в днешно време е пълно само с много знайци. Бацилите разплождат се като зайци. Млад либерачи поздравява всичките играчи. Ко става въпроса е към всичките продавачи. Няма бяло, пък има пачки с 9 мм играчки. За пенсии правят се супер много стачки. Преценям си хода, правя само 2 крачки. Към 2 от тях отправям няколко закачки. Вече не го мисля, лева в джоба си пада. Съдията мой човек дава гол от засада. Плащане на време и лихвата ти пада. Като се надъхам и на момента ги правя топ. Викат, ползват якия израз, дъгъде им викам и средния пръст. Толкова с джитка не, че боли ме вече кръст. Нацепи на дозата и измерям своя ръст. На линия заставам, трябва пак да съм фърст. Мислите ми бродят, думите остават в ревърс. Нямам време за чакане, за това съм бърз. Нови идеи намирам, мозъчен тръст.